Добре. Три и... Здравейте, хора! Истории от Рафта. Ако количките в магазина можеха да говорят. Един подкаст на Kaufland България. Ние сме Елена, Йоана и Иван. А вие слушате нашата кратка история от Рафта с номер 9. Ще си говорим за приноса към общността. Или по-точно как компаниите и хората обединяват усилията си, за да направят добро за хората и местата, където живеем. Yes! Днес ще си говорим за маркетинг. За маркетинг? Да. За модерен, социално ангажиран и социално отговорен маркетинг. What? Добре, интересно. Какво означава това всъщност? Маркетингът, това са всякакви неща, които една марка прави, за да ни впечатли и да ни накара да я изберем. Това са реклами, промоции, яки дизайни, и такива всякакви неща. Да, аз знам какво е маркетинг. Ами, значи, допреди десетина години е било достатъчно за хората да направят избора си на марки с гръмки и вдъхновяващи послания. Например, прави добро. За нас обаче, за по-младите имам предвид, това не е достатъчно. Ние не се връзваме само на гръмки послания, защото знаем, че е добро да се прави добро и няма нужда някой да ни го казва с билборд или пък с реклама. Това е съвременното. Маркетинг на действието, а не на казването. Сериозна тема. На гости ни е екопредприемача Блашка Димитрова. Едно момиче, което също се е отдало на дейности, които са полезни за обществото и природата. Вие чували ли сте за философията на нулевия отпадък? What? И за устойчивия начин на живот, за да дадем шанс на другите поколения след нас да правят своите избори. А, да, чувал съм, разбира се. Идеята е да използваме ресурсите със смисъл за напред и да функционираме в партньорство с останалите човеци и с природата. Блашка е отличена с 30 под 30 на Forbes България. Тя също така е и създателят на първият Zero Waste ресторант в България и на всичкото отгоре има книга за начина на живот с нулев отпадък. Това е една доста впечатляваща личност, която днес ще озари нашия ефир. Здравей, Блашка! Много ни е драго да си с нас днес. И без да губим време, започваме с нашия Блиц. Блиц от Рафта. Представи се с точно 5 думи. Енергична, доста луда, креативна, влюбчива. България е... прекрасна. Хората са... удивителни същества. Как може да се оползотвори изцяло една глава лук? Приготвяш главата лук под формата на, да речем, мусака или някоя вкусна супа, обелките от лука ги пращаш в компостера. Нещото, което е оставило най-голям отпечатък върху теб. Раждането на дъщеря ми. Филия с лютеница или салата с спанак и киноа? Определено филия с лютеница. Какво не можеш да готвиш, но много би искала да се научиш? Торта Павлова. Какво предпочиташ да си забравила да купиш от магазина? Шоколад или тоалетна хартия? Е, разбира се, тоалетна хартия. Имаш ли талант, за който хората не подозират? Например, пеене, рисуване или нещо такова? Все още малко хора знаят, че свиря на пиано. Отутре трябва да спреш да ядеш една храна с червен цвят. Коя е тя? Червено месо. Получаваш анонимно дарение от 1 милион лева. Какво правиш с него? Отварям ресторант на село. Море или планина? Планина. Ако можеш да избираш между това да се върнеш 5 години назад, за да промениш нещо, или да се телепортираш 5 години напред, за да знаеш какво ще ти се случи тогава, какво би избрала? 5 години напред. Ако един ден количките за пазаруване започнат да говорят, с чий глас искаш да го направят? Гласът на Eminem. Отваряме каса 5! Следващия въпрос е как се грижиш за тялото си? С масажи. Любимото ти занимание? Да чета книжки. А следващия ни въпрос точно е любима книга? Изворът на Айн Ранд. Имаш ли си някакво мото? Няма такова нещо като отпадък. Всеки отпадък е ресурс. Най-ценното за теб е? Дъщеря ми. Много сладко. Като се казва Йоан. О, прекрасно. Много хубаво име. Наистина е много хубаво това име. Много ти благодарим за Блиц интервюто. Радваме се, че беше наш гост днес. Много ни беше забавно. Наистина беше много интересно. Много ви благодаря, момичета и момче. Моля. Бяхте и вие прекрасни. Това беше нашият аудио шортс. Можете да чуете пълния епизод в петък. Съвсем в края на днешния епизод остава и да напомним, че може да се абонирате за истории от Рафта в Spotify, Google Podcast, в Apple Podcast или пък директно на сайта ни отрафта.bg. Чао! Истории от Рафта. Ако количките в магазина можеха да говорят. Един подкаст на Kaufland България.
Концепция и съдържание H4H Solutions. Запис и постпродукция Podcasting BG. Нали искаше всички да го казваме и нищо не казва накрая. Дресевам се, да.